И здравейте, хора, и добре дошли във втория епизод на кариерата с Наполи. На този епизод не е моята идея за този епизод да играем матч срещу Аталанта. И другите лесни като Парма, Венеция, Дженуа, Торино, Лече, Болония и там до Интер или до Лацио да ги скипнем. Но за този епизод ще ги скипнем и на следващия епизод искам да ми пишете долу в коментарите дали искате да ги скипваме. Те за по-бързо. Само най-трудните мачове и важните мачове ще ги играем. Миналия епизод направихме най-голямата загуба в кариерата. 1-2 паднахме от Ювентус. Много лош старт. И титулярите. Алекс Мерет ще бъде титуляр. Филип Билинг. Да го пуснем ли? Ама то труден матч. Аталанта. Наполи Аталанта матчите в Неапол на стадион Диего Армандо Марадона. Новото попълнение Кевин Де Бройне дебютира. Матео Политано. Доста слабо играем ние в тези матчи. Още едно нападение на Наполи. Само Ангиса. Лукако, първи гол в сезона за Наполи, го вкарва Ромео Лукако, асистенция на Ангиса. Кевин Де Бройне. Распадори. 2-0 Распадори. Първото по време водим с 2 гола. Това е много добре. Към 60-та минута ще направим смените. Ди Лоренцо! Нищо не сте видели. И малко да поедем 3-0. Лукако! Доста пропуски. 60-та минута. Спинадзола го пускаме. Хуан Жезус да го пуснем ли? Ай, пускаме го. 30 годишния ветеран. Не. Симеоне. Ще бъде Таня Никос. Давид Нерес. Окафор. Къде сме пили? Не. И не свършиха и резервите до 6 минути ги опаткахме. 5 резерви. Но водим с 2-0. Дали някой от тях и сега ще вкара или ще направи добра намеса. Алекс Мерет. Намаля резултата. Но бием 2-1. И първа победа в кариерата. Лукако. С гол. Парма. Скипаме матча срещу Парма. Ромео Лукако, Распадори. И те връща един гол, но ние бием. И срещу Венеция скипваме. Скот Мактоминей. Бием и Венеция. Дженуа. Распадори, Ди Лоренцо, Лукако и Марио Балотели за тях. Торино е наред. Кевин Де Бройне, Распадори, само Ангиса. Трето място и 3 точки зад първите Ювентус. Леч. Распадори. Хеттрик ще има ли Распадори? Не, 2 гола, 2-0. Болония. Болония ни бият 1-0. И имаме контузия. Някой се е контузил. Кой? Распадоре. Но пускаме Диего Симеоне. И имам един от академията с 70, той е 17 годишен
Защитник от Франция, трети номер. Ще го пуснем и така. Каляри, айде ще го пуснем. Също матч срещу Калари на мястото на Рахмани. Джовани Симеоне и Лукако. Емполи. И червен картон. Но бием Скот Мактомин е герой. Героя пак идва червен картон на Кевин Де Бройне. Билинг. Точно там Окафор. Има място. Но няма стане така както го мислих. Верона. Скипаме матч срещу Верона. Джего Джовани Симеоне и двата гола на Лукако. Отново сме в борбата за титлата. Но вече 4 точки зад първите. Де Бройне вече има. Играе матча срещу Лацио. Наполи. Пресират Наполи. Лукако. В близкия ъгъл. Тук нищо не мога да направя. И това е 1-0 за Лацио. Наполи отново. Лукако. 1-1. Ромео Лукако. Заради това не го продадохме. Заради това, защото ни трябва един таран в нападение. Какво прави вратаря на това? Май един. Лацио не спират с атаките. Алекс Мерет. Но ако с този отбор не спечелим серия, следващия сезон ще има много големи промени за Наполи. Много големи промени. Единият, който се тръгва, сигурно ще бъде Алекс Мерет, защото много голове изпуска. Ние сме били с резервния. Че си мислех, че сме с титулярния Амир Рахмани, ама той е резерва. Атаката Политано. Много бързат Наполи. 70-та минута. И трета загуба за сезона. Трета загуба и четвърто място сме още. Но борбата за титлата е, че става много трудна. Много трудна е, че става борбата за титлата. Нерес. Скифа матч също. Дихнезе Бинги. Да. Давид Нерес. Трето място дигнахме. И последен матч за... Не, този матч ще бъде за другия епизод. Изиграхме колко матча? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 матча в този епизод. Трето място... Не, 12 матча. Трето място... Топ голмайсторите Распадори и Лукако. В другия епизод играе матч с Интер, Монца, Кома, ги скипва Милан, Рома и Фиорентина и Рем, Ювентус също. Аталанта също. И това ще бъде края на този другия епизод. Другия четвъртия Парма, Венеция и те изкипваме ги до... Като дойде, ама ние не сме ли в Шампионската лига изобщо? Не сме. Добре. Ще се видим до следващия епизод.